Здравейте хора, ние отново сме тук и ще играем на тази игра. Блопио! Изяж го! Пукнах го за теб! Пукнах го за теб! Човек носи, ама носи. Какво да направя? Аз не след, че го изядеш. Аз го пукнах за Кога теб. стана клипа на 25 секунди? 27. Защо? О май гад. Упи, изядох го. Не, благодаря. Рестарт. О, здрасти! Какво правиш? Не, той е голям. Какво правиш? Той е голям. Ама какво правиш? Питам. А? Да се раздели ли? Да, давай! Виж колко е голям, давай! Още Той са по-голям. път, може. Я раздели се към мен. Ей, тук съм. Раздели се към мен. Ама не е толкова много пъти. Ей! Ядат ма! Ядат! Не! Ядат ма! Рип! Не! Не! Изядоха ма. Умри, мишко! Не, изядоха ма. Ела долу вдясно. Той я се раздели. Ела долу вдясно. Къде? Човек, виж го, той ще ме изяде! Ще се разделя, защото няма смисъл. Той ще спълни даже по-голяма. Защото страхувам се, пък така се отдървам. Изядох един покупия. Оле, той е китайс ли? Не го знам, ама ще ме изяде. Тори му, ама ще ме изядат. Не искам тези дата, аз тук съм фидъл, ако може да се Не, ядат ма! Ядат ма. Къде си? Къде казваш? долу дясно. Ще се взема и тоя. О, супер. Ядох го. Маро! Мадафака. Мару! Аз ядох Мару! Маро е хак. Ама аз го изядох. Той се раздели към вируса и не се пукна. Не, ядат ме! Изядоха ме. Долу дясно. Hello, мадафака. Hello, чакай. Страх ме е, точно ме изяде, чакай. Не, защо бе, човек, можеше мен да ма фитни? Не, опитах се по-фидно. Добре. Ма Не той се беше... опитвай, като не знаеш. Като се пълен нуб! То се пълен нуб! Не ми казвай, че те пиян. Не ядеш ме. Супер, стоя ще тикни и ми бъгна. Ари, аз ще мога, искам прераничка. Искам преди тебе. Чути ли си? Хора, бъгна. О, къде си бе? Сега той е лома изяди. Не те е изяло. Жив си. Умряла си. Лелап ли си? Чален са вече. Па теб кой първи? Панда. Панда бе, каква памба? Па ще да кажа пумба. Той явно обърка името. Мисля, че го пъкнах хора. Не разбрах тази аз. It's 3 in the morning. Какво? В момента е 10 часа, Как ще е 3? Може би при тези Оля, деца. да сменим после на дипка. Ами, да. Час след 18 дена си идва. Окей. Не, о мага! Не! Здрасти! Къде си? Не. Фак. Изолхан. Как? Виж, Той е голям. не, вече не можеш. Защото той избяга. Ето, той ти направи поп-сплит, видя ли? Да. Като се раздели два пъти към тебе, ти му ядеш малкото. Маро е гаден! Ти му ядеш едното малко и той те изяжда с другото малко. Защото се пукаш. Мой! Абе, ей! Чуеш сега как се прави поп-сплит? Да, като аз се разделя, Оля, колко съм голяма. Това аз ли съм? Не, ти не се спална още. Вярно. Спална се във вирус. Не съм се спалнала. Това е вирус, той те Ти не да очваш. Нагоре вляво. Чам да ям тоя. Или той се събира. Не се събира.
Сега ще се събере, може би. Он ще се разлиша. О, здрасти! Аз съм... Взял това. Само фитвай. О, драг, Ти беше... продрагам. Ти би... Взях. Не, всъщност, е ти малко. Аз да умра в тебе направо. Да взема маса. Рип. Ти ни постъпи правилно. Абе, защо се разделих, бе? Що съм? Защото мой да се пукнала. Не съм запукнала. Иначе не можеш. Аз ако съм запукнала, ще да се пукам на много. Човек, опитвах се да пукна тоя и не можах да оцеля вируса. И само О, I'm the one, защо се раздели тоя? О, видяхте ли хора, той е поп-сплит? О, мага! Ти да не му направи поп-сплит на тоя. Оу! 33 Той е кекс ли се е кръстил или обратното? То не е ли с кес обратното? О, не успя май. I'm the one. Като е съп О, Дедпул направи най-якия поп-сплит. Але аз съм с прецакана. Не, Дедпул, не Дедпул. Не съм само аз прецаканата. Не прецаках се. Ето правилно. Help! Help me! Дай ми печага! Ще те дам маса след като ги изям. Видве! Мишка, моля тебе, видве! Yes, бе! Той е Умри, бе! Той е нуб, пълен нуб. Сама! Хора, help! Не! Направих най-голямата глупост. Сега да постят на той отдолу. Ма той е пълен нуб, дет. Как се казваше кекс ли? Как се каза? Не знам. Не чакай. Пълен нуб. Защото той първо тика бодливото там към мене. И после се разделя към него и аз го изяждам, човек. Пука са в бодливо. Аз съм зелена. Бе ти нали като ме видиш по-драна. Станах голям, 15к. 3000. Аз съм 15 Аз 000. съм 3630. Ела някъде долу вляво. Горе-долу, някъде долу вляво. Фитство. Всъщност аз ще отида малко нагоре. Айде бе, той се спълнава фитството. Много смотам. Той е пълен нуб. Само да ти кажа. Нали ти каза, че ще тикна бодливото при мен. О, Габи. Вие на какво играете? Снимаме клип, Габи. Много ли? Да, искам и... не знам какво искам. Добре, хора, ако ви е харесал този клип, ударете един лайк. Защо? Ама все пак ще го продължим. 8... Ще го продължим. Де, ама просто се Не, казвам. накрая се казва това. Нищо, и сега може. О, един поп-сплит. Ти гледал ли си клипове? Не! Не си гледал значи клипове. Изядох, ама опитах се поп-сплит още един. За хората да ме видят какво сплит правя. Ти Ама пръшна. фейлнах един. Оле, той е... Разбираш ли, когато е горе-долу Зная. близо до вируса и се Зная. разделяш няколко пъти към него. Защото аз преди се разделих 3 пъти, даже 4 пъти го изядох. Значи аз да се разделям 3 пъти. Че може Здраве, щастие. или 3 пъти, или 2 пъти, или 4 пъти. Здраве, щастие и късмет. Нали така? Ти къде си? Ела горе вляво, ако можеш. Не мога. Аз всъщност Там ще... един голям син. Аз ще гледам къде си. Искам да се намеря. Вижте. Какво е това? Той е много пълен нуб. Аз искам да те видя къде си. О, ейте да. Бъбъл джамбо. Вижте хора, това е тя. Ако... Чакайте. Защо го фитна? Това е тя. Не, изядоха му. Защо го фитна? Не съм го фитвал. Да. Аз гледах като спектейтвам.
Не, защо се разделиха, му защо? Моля, маничко. Моля. Ти си го изяди? Бате, ти си го изяди? Добре, тихо. Пак аз. Пък лалето не си го изяла. Но то моето изчезна. Аз си мислех, че на Бе, се го бе масата. изчезнал, то в корема ти изчезнал. Да, в колемчето ти. И остана Добре, Габо, тихо. Отивай оттатък. беби такос. А ти пак сякаш не си бебе. Къде си ти, бе? Той е ученик, пък ти си в детската градина. О, майко мила. И Бъкство. чакай. Хора, това се вика бъкство. Ела долу вляво. Много искаш. Или горе. Не, аре горе вляво. Последно. Горе вляво. Аз съм там. А, не! Аз почти. И той пак прави тъй същото. Раздел се 2 пъти. Давай. Абе, Витомире, стига си ми дал кули, бе. Аз съм тук. О, отиде нагоре. Да, мен вече ме изядаха. Това съм аз. Витво. Това съм аз. Малко. Няма да ми ядеш. Не, ти ще живееш. Питни да го изям. Опитва. О, изяди го. Не съм Ама, изяла. не, изяди го, ама се Аре, пукна. само изядаха. Не, Да. не. Но си. Но. Хора. Къде си? Той не съм Някакъв аз. деца пукна. Аз ще направя по-сплит. А, не мога. Той няма стане. Не прави по-сплиш, ще умреш. Не, няма. Понякога действа. Къде си, бе? О, пак ли ще пишеш нещо в чата? О, здрасти, какво правиш? Фит! Да, аз те пукна почти. Да те по-сплитна, ли? Само фиксвай. Не мога. Убиха ме. Мама. Убиха ме. Добре, че те убиха. Беше много лесно. Пак ме изядох. Абе, умре. Изядоха го. За сега не ти излизат реклами, нали? Супер. Предния епизод, хора, беше провал, защото на нея излизаха реклами. Пълен фейл. Да. И на мен ми излизаха малко, но мъничко. Ще пукна да ме изядат. Що? Аз се чудя къде да те повикам, долу вляво или горе вляво. Трябва ли горе вдясно? Горе. Горе вляво, горе вляво. Отивам. Аз съм там. Там ли си? Изядоха ма. Ела горе вдясно, защото аз почти съм там. Не, всъщност да отидем в най-отгоре там, дето и... По-добре да не ходим там. Има един рамадански. Ти щупи ли си телефона, като го удряше? Не. Аз съм го изтървала на детска плочките и пак не се изтървала. Той и аз съм го изтървал на много неща, на много места и... Аз на чакъл съм го изтървала. О, виж. Тя го пукнах. О, чек, фиднах и ти се спамна в фида и то ста изяди. Да. Все пак съм видяла. Ти до един червен горям, и сега съм от другата страна. Съм до един зелен, който е с някакво... Аз тук съм с Благодаря, че попсплит ме год, дето попсплитва хората като поводял. Пак на те пъгна ли ти? Попсплит! О! I'm the one. Доста спална в малките на и този дед попсплитнах и ма изяди почти.
Сега се вика от ей. Спирам клипа!